В настоящето видео възнамерявам да ви демонстрирам методика за решаване на примерна хидравлична задача, в която се използва уравнението на Бернули за идеален флуид. Методиката включва изпълнението на 4 прости стъпки. И да преминем към конкретната задача, нека припомним кои бяха 4 стъпки и в каква последователност трябва да бъдат изпълнени. Стъпка нулева е преобразуването на всички параметри от изходните данни в основните им мерни единици, естествено където това е необходимо. Стъпка първа, озаглавена известни величини, включва връзка между скорост и дебит, пресмятат се скоростта или скоростите или дебита, като се използва уравнението за непрекъснатост. При реалните флуиди към тази първа стъпка се добавя и пресмятането на загубите на енергия. Втора стъпка е изборът на сечения, където се включват две действия. Първото е избор на две сечения, като местата им се показват на схемата. Второто действие е за всяко сечение да се опишат параметрите му. Абсолютно налягане, скорост и геодезична височина. Третата стъпка е да се препише уравнението на Бернули от съответното приложение с формули, което използвате. И четвърта стъпка представлява заместване в уравнението, като за целта се използват данните от стъпка 2, с които се замества в уравнението на Бернули, след което то се решава спрямо неизвестния параметър. Слагането на стъпките е обяснено в детайли в предходния видеоурок, който може да изгледате на посочения линк. Информация за видеото е предоставена и в съдържанието под клипа. Сега нека преминем и към конкретната задача. Вляво на слайда е представена работната схема на задачата, а вдясно е даденото, информацията, с която предварително разполагаме. Показана е система за транспорт на вода, за която е уточнено, че се приема за идеален флуид. Транспортирането на водата става от открит резервоар по тръбопровод с диаметър D1 равен на 60 мм. В края на тръбопровода е монтиран накрайник с теснение на напречното сечение, чието диаметър е D2 равен на 20 мм. Непосредствено преди накрайника е монтиран манометър, с помощта на който е предвидено да се измерва съответното манометрично налягане, означено с PM, в мястото на свързване. Известно е, че разстоянието, измерено в вертикално направление, от нивото на водата в резервоара до изхода на накрайника е H равно на 6 метра. Тъй като транспортираната работна течност е студена вода, плътността й ще бъде ρ равно на 1000 кг за метър кубичен. Както и в предходния видеоурок, предлагам още сега да изпълним предварителната стъпка, свързана с преобразуването на параметрите в основните им мерни единици. В случая това са единствено диаметрите D1 и D2, преобразуването на които е показано на слайда. В задачата се търсят два параметъра, които съответно са дебитът U на транспортирания воден поток, както и манометричното налягане PM, измерено при мястото на свързване на манометъра. Първата стъпка, според предложената методика, е да се направи връзка между скорост и дебит, което става с помощта на уравнението за непрекъснатост. В конкретния случай обаче това е невъзможно, защото липсва информация както за дебита Q, така и за поне една от двете скорости. Това е така наречената задача от обратен тип, което налага стъпка 1 от първа да стане последна. За да стане напълно ясно това действие, то е илюстрирано и показано на слайда. В такъв случай директно преминаваме към стъпка 2, в която е необходимо да изберем двете сечения, за които в последствие да приложим и уравнението на Бернули.
Тук може да изпитате известно колебание, къде точно да ги изберете. Логично е някои от вас да предположат, че едното сечение трябва да е при мястото на свързване на манометъра. Но това ще бъде погрешно. Идеята е, че когато приложите уравнението на Бернули, за кои да е две сечения, след заместването в него трябва да има най-много един неизвестен параметър. В противен случай няма как да го решите. Ако изберете за сечение мястото на свързване на манометъра, само в въпросното сечение ще има две неизвестни. Търсеното манометрично налягане PM и скоростта в сечението, съответстваща на скоростта на движение в основната тръба. За да избегнете всякаква възможност от допускане на грешка по отношение избора на сечения, просто запомнете неписаното правило, което използвахме и в предишното видео. Необходимо е единствено да се проследят двата края на височината H, което ви отвежда до местата, където трябва да изберете сеченията. В случая това ще бъдат сечение 0,0, избрано при свободното ниво на водата в резервоара, и сечение 2,2, избрано при изхода на дюзата. Не забравяйте да обозначите местата на схемата, където са избрани двете сечения, както това е показано на работната схема на този слайд. На по-късен етап ще бъде избрано и сечение 1,1, което ще се използва при определянето на търсеното манометрично налягане. Следващото действие е свързано с описването на работните параметри в предварително избраните сечения, които предлагам да изпълним комбинирано и за двете. Определянето на абсолютното налягане за двете сечения става отчитайки характерните им особености. За сечение 0,0, тъй като резервоарът е отворен, ще действа само атмосферното налягане, т.е. P0 ще бъде равно на P атмосферно. Тъй като от схемата става ясно, че водата напуска тръбата, изтичайки свободно в атмосферата, за налягането в сечение 2,2 може да отчетем, че определянето му ще стане аналогично на това в сечение 0,0. Т.е. на изхода на тръбата, в случая на крайника, ще действа само атмосферното налягане. Или отново имаме същия случай, където P2 ще бъде равно на P атмосферно. Скоростта в сечение 0,0 ще бъде равна на 0. Известно е и трябва да се запомни като правило, което винаги да се прилага в подобни случаи, че скоростта в най-горния течностен слой, наричан още свободно ниво на течността в резервоара, скоростта е пренебрежимо малка, т.е. приемаме, че V0 е приблизително равно на 0 метра за секунда. Скоростта в сечение 2,2 е неизвестният параметър, който ще определим при решението на уравнението на Бернули, приложено за двете избрани сечения. За определяне стойностите на Z за двете сечения припомням правилото, което изведохме в предишния видеоурок. За сечението, което се намира по-близко до земната повърхност, Z се приема, че е равно на 0, а за сечението, което е по-отдалечено от нея, Z е равно на H. В конкретния случай, по-близко до Земята е сечение 2,2, т.е. Z0 ще бъде равно на H, равно на 6 метра по условие, и Z2 ще бъде равно на 0, както това е показано на слайда. Изпълнението на петата стъпка включва единствено преписването на уравнението на Бернули за идеален флуид, както това е показано на този слайд. Отново обръщам внимание, че в уравнението на Бернули, във вида, в който го използваме, енергията е представена в форма на напор. Време е да преминем към стъпка 4, която се изразява в това, използвайки данните от стъпка 2, да заместим с тях в уравнението на Бернули. Ще продължа да ви съветвам винаги първоначалното заместване да е буквено, както е показано на слайда.
Параметрите, отсветени в червено, предстои да бъдат съкратени, което ще доведе до опростяване на уравнението. След премахването на ненужните членове на уравнението е получен и следния израз, решението на който трябва да се извърши спрямо неизвестния параметър. В случая това е скоростта V2. Следва и численото заместване, след което се пресмята стойността на въпросната скорост. В случая скоростта на изхода на тръбата на крайника ще бъде 10,85 метра за секунда. Сега вече става възможно и реализирането на стъпка 1, която пропуснахме в началото. Как това става е демонстрирано на следващия слайд. Наречената връзка между скорост и дебит включва две действия. Първо, да се пресметне дебитът Q в системата, зададен ни да го търсим по условие. Второ, да се определи и скоростта V1 в основната тръба. За сега никой не иска от нас да търсим тази скорост, но тя ще ни е необходима при крайното пресмятане на търсеното манометрично налягане. Пресмятането на дебита става от уравнението за непрекъснатост, както е показано на слайда. Заместват се символите с числените им стойности и по този начин за търсения дебит се получава, че Q е равно на 0,0034 кубични метра в секунда, което представлява 3,4 литра за секунда. Пресмятането на скоростта V1 също става от уравнението за непрекъснатост, като в случая вече има две опции за това. Едната е да се пресметне чрез дебита, а втората да се направи връзка между двете скорости, познавайки предварително диаметрите на тръбата и изхода на накрайника. В случая е избрана втората опция. Формулата е показана на слайда. Замества се с числа, след което се пресмята и по този начин става ясно, че скоростта в първата тръба ще бъде 1,21 метра за секунда. За определяне на втория неизвестен параметър, търсеното манометрично налягане PM, е необходимо нов избор на сечения, за които отново да се приложи уравнението на Бернули. Първото сечение, означено с 1,1, задължително трябва да е при мястото на свързване на манометъра. Докато второто сечение може да бъде отново изхода на накрайника, което предварително обозначихме като сечение 2,2. Описването на основните параметри за двете сечения става по аналогичен начин на предходния. За сечение 1,1 абсолютното налягане се представя като сума от атмосферното налягане и търсеното манометрично налягане. Тоест P1 е равно на P атмосферно плюс P манометрично. Скоростта е V1 равна на 1,21 метра за секунда, предварително пресметната. И Z1 ще бъде равно на 0. Специално внимание ще обърна на определянето на Z в конкретния случай. Сечение 2,2. Абсолютното налягане е равно на атмосферното. Коментирахме го при предишния избор на сечения, тъй като сечение 2,2 беше едно от двете избрани сечения тогава. Скоростта е V2 равно на 10,85 метра за секунда, предварително пресметната. И Z2 отново ще бъде равно на 0. Сега, нека обясним защо в този случай приемаме, че геодезичните височини Z1 и Z2 са равни на 0 и за двете сечения. Ще се опитам да го обясня с помощта на схемата, представена на следващия слайд. Определянето на геодезичната височина става по начина, който е показан на работната схема. Известно е, че по дефиниция
Геодезичната височина представлява разстоянието, измерено в вертикално направление между земната повърхност и центъра на избраното сечение. В случая се вижда, че дори и двете последователно свързани тръби, в случая тръба и накрайник или дюза, да са с различни диаметри, респективно да имат различни площи на напречните си сечения, тъй като тръбопроводът е разположен в хоризонтално направление, центровете на двете сечения лежат на една хоризонтална права, която е успоредна на земната повърхност. Тоест, разстоянията, характеризиращи геодезичните височини, ще бъдат еднакви. Това е все едно да спуснем перпендикуляри между две успоредни прави. Тъй като Z1 и Z2 са еднакви или равни помежду си, по-лесно е да ги приемем за равни на 0 и директно да се освободим от Z при заместването в уравнението на Бернули. В заключение, единственото изключение от общото правило, разгледано в предишния видеоурок, изразяващ се в бързото определяне на Z, а именно, че той е равен на 0 и H, съответно за сечение 1,1 и сечение 2,2, е когато тръбопроводът е хоризонтален, както в конкретната задача. Тогава запомнете просто, че и двата зета са равни помежду си, а ние ги приемаме, че са равни на 0. Следва да се препише уравнението на Бернули. Като отново става от съответното приложение с формули, което използвате. Сега е време да заместим в уравнението по начина показан на този слайд. За целта използвайте данните от стъпката, в която описахме параметрите на двете сечения, участващи в самото уравнение. Освободете се от излишните членове, това са тези отцветени в червено. И след извършване на елементарни математически действия, става възможно извеждането на буквеното решение на задачата, предоставящо възможност търсеният параметър, в случая налягането PM, да бъде пресметнато. Идва и момента, в който се извършва численото заместване. След пресмятането на крайния израз е получен и крайния отговор на задачата, а именно търсеното манометрично налягане ще бъде 58129,2 паскала, което е приблизително равно на 58,13 килопаскала.